изчезни! Вижте му корема! Страх ме! Това е скрита камера. Супер, тук ще мога да помогнеш малко с инвентара по някое време, защото... Добре, само кажи кога. Сам ще ми е много вкусно да се оправя с косата. Ей, те се снимат къдединя, се е спукала майка. Можеш да видиш идеи за инвентар, няма нищо против да разглеждаш. По принцип никой няма да скрие нищо от тебе, като изолация, материали, начин на изработка и прочее. Абсолютно никой нищо няма да скрие. От никой клан. Целта на всички ларпа да се развива като цяло в България. Така че съвсем спокойно мога да разглеждаш всичко. Можеш да питаш каквото искаш. Тук е времето за въпроса. Слушам. Питай. Ти ли ще питаш нещо? Не, той нали може да пита всичко. Точно не съм готов с въпросите. Спокойно, него го е ударило слънцето. Той седи сигурно от 1 час е там на слънце. Да беше казал, щяхме ти намерим компания. То бяхте го намерили! Намерихме го. Той седи и мълчи само. Защо мълчиш? Поканете го, бе! Майка ви стара седмохълмски гадни! Аз не съм седмохълмец. Какъв си? Гречанин. Такъв клан няма! Умри! Това е клана с един човек жител. Няма, трябва да има минимум 6. Аз имам 6 различни самоличности плюс мен 7 човека. Аз имам 666, не се броя като отделен клан! Защо? Можете да ги победите 667 човека сте. 666? Да, плюс тебе. С мене. 666 човека сте въпреки всичко. The number of the beast. Да. Колко съм гаден. Снимам те. Как пушиш. Без фокус. Нищо не се вижда.